PDD е изправен пред сериозни обвинения в трафик на хора с цел сексуална експлоатация и рекет, при които е принуждавал жени да правят секс с мъжки проститутки в продължение на дни, като цялото действие е било заснето с камера. В секс свърталището на Диди са намерени големи количества бебешко олио и наркотици, а Диди не се е признал за виновен по обвиненията. Ашер, който някога е живял с Диди, заяви, че акаунтът му в Екс е бил хакнат и затова всичките му стари публикации са изчезнали. Това се случи, след като стара негова изява, в която казва, че е бил свидетел на диви неща. Полицаят твърди, че в продължение на 15 години са се провеждали диви партита, като намекна, че макар не всеки, който е присъствал, да е бил съучастник в трафика, те са били свидетели на неподходящо поведение. Той подчерта, че много хора са знаели какво се случва, особено след като нещата са ставали появни късно през нощта. Бейонсе е подложена на тормоз в Инстаграм заради връзката и с PDD, който в момента се изправя пред сериозни криминални обвинения, включително трафик на хора и рекет. Десетилетия наред музикалният магнат е в светлината на прожекторите заради хитове, яка личност и сега скандалните си партита. PDD е известен с високия си статус още от 90-те години, а сред неговите приятели са и звездите Джей Зей и съпругата му Бейонсе. Тъй като Джей Зей е част от вътрешния кръг на Диди, много интернет разследвачи следят внимателно него и Бейонсе, а някои спекулират относно връзката им. В петък безброй потребители на социалните мрежи наводниха коментарите под Инстаграм профила на Бейонсе, изисквайки отговори от нея. Бившият протеже на PDD, Шейн, го обвинява, че е унищожил живота му, докато разказва за стрелба в нощен клуб. Коментарите варираха от GIF-ове до откровени обвинения, като в сместа имаше и мемове. Един потребител попита, как можеш да се възхищаваш на някого, замесен в тревожни неща, междувременно друг изрази в главни букви, искаме истината. Според слуховете, списъкът съдържа имената на Леонардо Ди Каприо, Джей Зей, Бейонсе, Аштън Къчър, Парис Хилтън, Хауърд Стърн, Ръсъл Бранд, Марая Кери, Дженифър Лопес, Ръсъл Симънс, Ашер, Меган Фокс. Списъкът става вирусен, тъй като Ашер и Пинк изтриват публикациите си в Екс, бивш Туитър, а се разпространяват теории, че Джастин Бибър може да е бил жертва на Диди. 50 Cent, рапърът, е известен с това, че избягва събиранията на Диди. Бях много вълкал относно това, че не ходя на партита на Пъфи и не правя такива неща, изрази той пред Халиуд Репортър. От години се дистанцирам от това. Просто е неудобна енергия, свързана с него. Той също така спомена, че се чувства неудобно около Диди, след като е получил покана за шопинг, посочвайки несъответствието в настроението. Кардасиенките, които не са чужди на лукса, често се забавляват с Диди на неговите известни партита. Клоуи Кардасиан разказа на сестра си Кортни, влязох в самолета в 5 часа и 30 минути сутринта. Ами, на това парти. Мисля, че половината от хората там бяха голи. Също така са иззети доказателства за фрикофовете, включително електронни устройства, съдържащи изображения и видеа на фрикофове с множество жертви, както и повече от 1000 бутилки бебешко масло. Затворът, известен като MDC, отново е в светлината на прожекторите заради последния си известен задържан. Миналата седмица нюйоркски съдия нареди на Шон Диди Кумпс да бъде задържан там, след като федералните прокурори го обвиниха в трафик на хора, рекет и транспорт за участие в проституция. Той се е признал за невинен.